разчитах много на майсторите да свършат много неща, без аз да трябва да им дишам в врата. И те се справиха добре. И това съм много доволен. Аз съм Тони Матеев, работя като мениджър в интернационална фирма и работя в София, живея в София. Имах нужда от ремонт на току-що ново закупен апартамент, главно за холът ми и в последствие коридора добавих. Исках няколко неща. Едното е да имам сериозен договор с голяма фирма, да има много ревюта, да има останали доволни клиенти и това е като цяло. От интернет главно. Много бързо, не си спомням точно, но беше в рамките на няколко дни. Бързо се организирах. Много добре, имах човекът, с който имах контакт директно, беше винаги на разположение и съм много доволен. Бързината на работа, коректност и комуникация. Много добре. Бих казал, че разчитах много на майсторите да свършат много неща, без аз да трябва да им дишам в врата. И те се справиха добре. И това съм много доволен. Коректно. Заради коректността, бързината и това колко съм доволен от работата.